И здравейте хора, аз съм Елинатор и днес ще играем в един сервер The Avenger PvP. Така. Така да ви кажат хай. Чайте викнем някой да се биеме. Опа. Са порошенките. Добре. Ето ми го холма. Холма и тук двойки има. Тук. Да, днес трябва малко да постигам и за евента. Ето ми ги флоките. Тук е малко фул върдета. И аз сега съм седнал. Тук още няма да тук ето ми го една честа. Нямам нищо хубаво. Тия правички ги събирам, за да си правя фулки, защото ми трябват. Съм фърлил бейска някоя Fire резистентка. Тук да се нагласим. Да намерим тук някъде. Тук да вземем почники. Да се вземем още малко останки. Едно пано за Варкент. Тук горе-долу сме развити. Това са ми единствените легендарки. С фулсет. Може да има и някоя томбола, но не се знае. Чакаме някой да дойде. За сега не е пълен сървър, защото е 1,5. И повечето хора са на училище. Сега идват всички. Иначе обикновено сървъра се пълни доста. И всеки ден има евенти в 8 часа. В петък или събота майче имаше мега евенти и оттам фърлят книги с ранкове. Да, аз фанах този ранг Adventure Tour. Ето малко ще ви покажа ларповете. Ларп бук. На ларбук може да си купите книга и да дадете идеи за нови ларпове или евенти. Ето ги пускате, ето го долу честа. Ларп чест. Ето на Warp Chest ще ходим. Чайте, че ми е гадно. Да, тук на евентите има всеки път Warp Chest и като дойдете, там има честове, вие тук броят и след 5 секунди ви го отварят и отивате да фащате честове. В тия честове има по 5 легендарки, голд, дъма и фулки. Само дето мече Sharpness 3 брейки 2. Да. Следващия Warp. Warp командите вие ще си ги разгледате. Warp Drop Party. Командите вие ще си ги разгледате. Да, ето тук има Drop Party.
Къде другаде е Warp Enchant. Сега няма да мога да ви покажа целия сервер. Ето ги тук енчантовете, левел, ето го къде да си ги репервате. Тук има също на спавна, също има портали към различните ларпове, към факшена, към трейда, към SMS. Ето сега ще ви покажа Warp SMS. Да, тук си заслужавате SMS, защото всеки един ранг си има фикс. Ето го, значи Adventure Goda, той е 6 лева, има команда Fix, Get Post, има MC, Kit Adventure, има 8 хома, така, всички ранкове са за винаги. Ето го Hero-то, той е по-ефтин, също си струва, има Fix, има Ender Chest, има Get Post, Ignore, Kit Hero и 10 хома. Да, не знам, малко са объркани ранковете. Ето го донатора и той е 6 лева. Има Fix, има Head, има Ignore, има Kit Donator, има Repair, Repair, Set Home. Да. И ето го най-скъпия ранг, който съм аз, Adventure Tour. Има Fix, Fix, Hat, Hell, Ignore, EFC, Kit Adventure, който дава Full Cap, 5 лега, 5 Bedrock и да. Имам Repair, и имам и Set Home. Имам право на 20 Set Home. Да. Warped. Той не е нещо необичайно. Най-обикновен Warped. Ето го. Например, малко май ви го показах. Чайте сега да го искаме. Аз искам ела енда. Мога да ни скочи и да се побиеме малко. Евербой. Дано да ни скочи, той май е фулка също мине. Евербоя. Да, фулка, ето слага си сега. Не знам защо пих най-ренка, по-ще ми кема кави. Добре, тук понякога лагва. Сега ще ни скочи там малко и още малко ще поснимам и може би ще спра клипа. Айренките, те са лесни. Да си фиксна сета, махнаха ни фиксала вече, защото той можеше да си реперваш на шапа като зад тебе. Да, чакай да го видим това. Той май за е фулка. Не е фулка, бе. Да. Но пак ще го убием. Вау. Как му удари. Да, тук има понякога тъпи скелета ни. Да, малко ми. Така. Фрейм дропка. За малко. Добре, тук е гадно. Добре, колко изтан хетки. Добре. Добре хора, мисля това да е за клипа, защото стана дълъг. Аз все още снимам с Бандик, ами той клиповете не са по 10 минути, но скоро време ще изтегля в Рафта и ще снимам по повече. Да, добре хора. Това ще